Аз съм Тодор Андреев Андреев от основно училище Демо Драган Манчев. Господин Андреев, разкажете накратко какво се случи. Както се прибирахме от центъра на Пловдив, решихме да спочинем на една пейка и видяхме чанта. И останахме до пейката, нали? И изчакахме да видим дали някой човек ще дойде да си я вземе, обаче нямаше абсолютно никой. И просто видяхме, че чантата е отворена и видяхме, че има личен документ. И видяхме, обадихме се на 112, която ми беше първата мисъл. И там ни казаха какво да кажем и какво да направим. В момента, в който видяхме паричната сума и първото нещо, което беше паспорта, като видяхме, че жената е възрастна и особено годината е на раждане. И решихме, че трябва да се обадим, да помогнем с нещо. Преди това разпитахме няколко човека дали са виждали жената наоколо. Това означава, че и родители, и учители са си свършили чудесно работата, щом децата ни постъпват по този начин. В обществото ни има остра нужда спрямо подрастващите да се подхожда наистина така с доброта, с внимание и с обяснение.